Здравейте! Ще покажа един антикварен двудневен комплект бръсначи . Бръсначите са направени от компанията на Джон Ноуел, Шефилд. Дръжка рок на 2 пина, дистанционер кост, насечка на двете места и отгоре и отдолу, като долната има тъй наречената дупка за палеца. Много удобна за боравене. Бръсначите са в много добро състояние, да не кажа отлично. Не бяха заточвани. То е заточен, другият е с фабричен ръб. На лицевата страна на танга крос кейс, Сидни краун и флорални мотиви. А на обратната страна има двете марки D2, D със звезда и кръстосаните ключови. Ноуел, Джон Ноуел и синове, Шефилд, установен 1700. Размерът е 5/8. Няколко думи за компанията. Направени са от много голяма шефилдска компания с дълга история, основатели на която са двамата братя Томас и Уилям Ноуел. През 1700 година по-големия брат Томас получава марката D със звезда. Те са били ножари, правили са ножове. 1704 година той умира и в последствие марката е дадена на неговия по-малък брат Уилям през 1708 година. Уилям се жени 1711 година за Анкар, от която женитба произлизат две компании Ноуел. Ноуел Кипъкс и Джон Ноуел и синове. Като един от синовете на Уилям е Дейвид. Впоследствие, както се полага, марката преминава към него и напред в годините той пък от своя страна има син Томас Ноуел, който е чиракувал и 1785 година
става свободен, което значи, че може да поставя свои знаци и да произвежда бръсначи. Той много разширява бизнесът на компанията с прибори за хранене, трапезни ножове, сребърни ножове за плодове и имало е един, може да се каже, легендарен майстор в компанията, казвал се Джон Хобсън, който е работил 56 години за компанията. За него пише, че е бил недостижим в Шефилд, като неговата работа се е състояла в дизайнът на остриетата, било бръсначе, било джобни ножове, и той умира 836 година. Продукцията на компанията се е търгувала в Лондон, Бирмингам и Шефилд. Имали са износ за Турция, обаче не пряко, а чрез посредници. И Уилям умира 1817 година. Той е имал двама сина, Томас и Джон. Марката регистрират сребърна марка 36-та година и 39-та година синовете се разделят, като всеки тръгва по свой път. Компанията на Джон Ноуел е по-успешна. И той междувременно се жени 1811 година за Елизабет Спенсър, чийто баща Матия Спенсър има компания също много голяма за остриета и същевременно и рафинер на стомана. Като той е един от първите в Шефилд, които използват метода на Бенджамин Хъцман от 1740 година за производство на тигелна стомана, тъй наречената тигелна или лята стомана. Материалът за производството на стоманата е идвал от Швеция във вид на железни пръти. И фактически цикълът се затваря. Те си произвеждат, има откъде да вземат стомана и правят и остриетата. Джон има 8 сина. 8 сина, като най-големият син Уилям след чиракуване съответно се включва 1842 година към фирмата на баща си и съответно получава марката D с звезда и същевременно още една марка, която в последствие ще стане много известна и разпознаваема, а именно двата кръстосани ключа и думата Кроскилис. И работата тръгва, но 1845 година той внезапно умира на 30 години. Другите му братя се включват към фирмата. Дейността продължава, като компанията печели медал на голямото лондонско изложение
1851 година за производство на прибори за хранене, дамски и мъжки джобни ножове, ножове за пури и за цялостно производство на продукцията и търговия с Левант. А пък Левант е средновековно понятие на географски регион, източното Средиземноморие, което включва Сирия, Ливан, Йордания, Египет, Турция и Гърция. След 1855 година, те там тогава пък получават друг медал от Парижкото изложение. И марките много са ценяли, много са търсили и има някои немски производители са ги фалшифицирали. При Джон Ноуел фирмата се разраства още повече. Той се жени 2 пъти. Има 15 наследника. След 1860, по-точно 67 година, имало един период на затишие за Турция. Търговията отново тръгва, а пък в основата е един от неговите синове, който сравнително малък, на 16 години, 1876 година, заминава за Турция, Константинопол, и баща му не е бил съгласен, имали са караници, но не след дълго почват да идват запитвания и поръчки за Турция. Същевременно Сидни продава стоките, бръсначи и други в Атина, в Гърция и в Египет. А пък друг един от братята му отваря агенция в Сидни, Австралия. Устройствата са много качествени и до 1914 година те са с отлична репутация като производители на луксозни прибори и ножове трапезни, също така и бръсначи. 1914 година имали са 300 души работници. Сидни умира 1920 година, умира от цироза. Дейността продължава, като приборите и ножовете вече се правят от нераждаема стомана и същевременно продължават и бръсначи с марката Лидер, Пътуващ, 1700 и Кроскийс, кръстосаните ключове. Сега ще видим това е още един екземпляр на същата компания, както казах, с наградните медали. Тук е медала от Лондон 1851, а тук е медала от Парижкото изложение 1855, Джон Ноуел и синове. От другата страна са двете марки. Марката 10 звезда, придобита от
Томас Ноуил първи, 1700 година, и тук другата марка, която е дадена на сина на Джон, 1842 година. Още един екземпляр, който също е в много добро състояние, с минимални следи от употреба. Минимални казвам, защото даже те повече са следи от времето. Долу-горе са от един период, след 1855-60, 80 година. Дръжка рок, дистанционер кост, 2 пина, насечки на двете места. Тук е прав няма вдурнатост. Тук е кръгъл нос на предишния бръснач. После пак ще го покажа, е ирландски нос. А пък и още един ще покажа. Това е един комплект за пътуване, немски. Но нас не интересува само бръснача. Както казах, дръжката е малко особена. Това е на Джон Ноуил. Дръжката е малко особена и това е немски бръснач с такава форма на дръжката. Това е Офир. Бръсначът е Офир. Произвеждал се е 1912-913 година в Германия. Не само дръжките, те и марките са фалшифицирани. Тук не може да стане за фалшификация, просто така са го направили. Сапун. Шанан Соп. Балкан Бленд. Четка. Конски косъм.
Забравя да спомена, че тия бръсначи са от група бръсначи, които са намерени в къща при почистването ѝ и от собственика. Били са притежание на... Ето това е ирландски нос. Били са притежание на неговия прадядо. Закупени от него и ползвани само от него. Фактически аз съм втори собственик след закупуването им. Нови. И изключително запазени са бръсначите. Които най-вероятно и кутията на двойката има значение. Това е другия бръснат с кутийката, която е с наградните медали. Двойката бръсначи.
Няма стипца, не се усеща. И тук малко на... Имало е нещо, но... Изключително качество. Имат и трите остриета. Те са правени в разцвета на компанията. 1800 след 1855-60-та, 70-та, 80-та, когато не е имало компромис с качеството. Стоманата е също много качествена и за това са и много търсени. Джон Новел и синове. И двата са 5/8 размер. Изключително качество. На 100% вдлъбнати. Желая на всички меко бръснене.